Ето тук сме в ранчото на Величка и Румен. Ето е Величка. Ето тук са една малка градинка от праски. Палмите им тука. Палмите. Футболно игрище има. Друго местенце за сянка. Ето го футболното игрище. Ето назад кампото ни. Штуфите с малини. Вижте само колко са големи. Високи. Там ние живееме, къщата ни. Ето тук минаваме с колата. Задния двор. Сега ще минем през другия двор. Ето. Ето. Заповядайте. Ето. Така глава. Заповядайте. Заповядайте. Група, ние сме добре. Вярвам, че не сте мислили днес за нас. Не сте се притеснили. Ахмед, Мемет, Северина, Коста, Дочка, цялата група. Ето тук ни е басейна. Тук ни е моторите са тук. Влизаме да видим на другия басейн. Обърнете внимание на това цвете. Обърнете внимание. Едно дърво с какви цветове. Това само Господ може да го направи. Супер е, супер е. Ето е градинката другата. Добре. И другия басейн.